Здравейте! Днес ще поговорим за успехите или провала на руската политика за импортно заместване. Русия прекара години в опити да се откаже от вносни стоки, за да укрепи икономиката си срещу западните санкции. Сега въздействието на санкциите, наложени след нахлуването на Русия в Украина, показа ясно, че усилията на Москва не работят. Продължаващата зависимост на Русия от внос означава, че тя е изправена пред болезнена икономическа корекция. Части от руската автомобилна индустрия се затварят поради липса на чуждестранни вносни части. Водещият домашен пътнически самолет на страната получава двигатели и други ключови части от задгранични доставчици. Чуждите храни и лекарства за домашни любимци са изчезнали от рафтовете на магазините. Заместването на внос не успя да постигне целта си да направи Русия по-малко уязвима към санкции като тези, казва Янис Клуги, специалист по руска икономика в Германския институт по международни въпроси и въпроси на сигурността. Руските амбиции бяха нереалистични в началото, защото малка икономика като руската не е в състояние сама да произвежда сложни и високотехнологични стоки. Просто не е възможно. Подмяната на чуждите продукти може да отнема години, добавя той. Заместването на вноса трябва да замени чуждестранните стоки с домашни. Въпреки че повечето икономисти смятат, че изграждането на всичко в страната е скъпо и неефективно, Кремъл прегърна стратегията за борба с санкциите, последвали превземането на Крим през 2014 година. Това беше част от дългогодишен план за защита на икономиката, наречена от наблюдателите крепостта Русия. Но зависимостта на Русия от вноса всъщност се влоши през годините. През 2021 година около 81% от производителите казаха, че не могат да намерят никакви руски версии на вносни продукти, от които се нуждаят. Повече от половината са недоволни от качеството на домашната продукция. И двете цифри са най-високите регистрирани от началото на проучването на Руския институт за икономическа политика Гайдар през 2015 година. През 2020 година вносът представлява 75% от продажбите на нехранителни потребителски стоки на руския пазар на дребно, според проучване на Висшето училище по икономика в Москва. В някои сектори делът е дори по-висок, като нараства до 86% за телекомуникационно оборудване, установява проучването. Вносът се равнява на около 1/5 от брутния вътрешен продукт през 2020 година, в сравнение с 16% в Китай и по-висок от други големи икономики като Индия и Бразилия. Руските производители на автомобили са особено силно засегнати от липсата на вносни компоненти като компютърни чипове. Например, както вече споменахме, производителят на камиони КАМАЗ е изправен пред спад на производството с до 40% и съкращение на около 15 000 служители, докато не бъдат решени проблемите с веригата на доставките на компанията. Говорител на КАМАЗ определи коментарите като най-лошия сценарий и каза, че компанията пренасочва повече от производството си към линии за камиони, произведени с руски части. Технологичните продукти са сред най-критичните стоки, отрязани от санкциите, включително полупроводници, компютри, лазери и сензори. Междувременно рублата се понижи, вдигайки цената на стоките, които Русия все още може да внася. Друга зона с висок риск за Русия е нейната енергийна индустрия. Русия разчита на западни технологии за своите устарели нефтени и газови находища. По-ранните санкции принудиха руските енергийни компании да забавят или да отменят проекти, докато местните технологии често се оказват неадекватни, казват анализатори. До януари 2022 година Русия беше силно интегрирана в световната икономика. Отплитането от международните вериги за доставки ще бъде бавен и труден процес. Някои вносни продукти са дълбоко интегрирани в дейността на компаниите. До 90% от руските банки и компании използват западен софтуер, смята Мария Шагина, гостуващ старши сътрудник
в Финландски институт по международни отношения. Може ли Русия да върне времето назад към по-ранна ера и да се задоволи с по-малко внос? Беше възможно да се заменят нискотехнологични елементи, като тръби, неща, които не изискват много ноу-хау и инвестиции в научно-изследователската и развойна дейност, казва госпожа Шагина. Но всичко, което е високотехнологично, все още много зависи от западните технологии, западния софтуер, западното ноу-хау. Дори престижните проекти, които Кремъл изтъква като примери за възраждането на руската индустрия, се оказаха зависими от вноса. Сухой Суперджет 100, представен през 2007 година, беше опит за съживяване на сектора на строителство на граждански самолети в страната. Но руските власти заявиха, че около половината от цената на частите, използвани за построяването на Суперджет, идват от вноса. Френската аерокосмическа фирма Safran SA, която произвежда двигатели на самолета, колесници и капаци на двигатели, заяви, че ще спре всички дейности в Русия поради западните санкции. Планирана версия на самолета, направена почти изцяло от местни части, няма да влезе в производство до 2024 година, казаха официални лица. Санкциите удариха и потребителите, свикнали да получават вносни продукции. Те започват да тежат върху руските банки, валута и икономика. Между 2015 и 2020 година властите отпуснаха над 2,9 трилиона рубли или 27 милиарда долара за програмата за заместване на вноса, което се равнява на 1,4% от бюджетните разходи за периода. Но политиката не даде тласък на руската икономика, която понесе двоен удар от санкциите и ниските цени на петрола. Ръстът на нейния брутен вътрешен продукт е по-бавен от средния за света от 2014 година, а руснаците са по-бедни, отколкото преди анексирането на Крим. До края на 2020 година реалните доходи са паднали с 9,3% спрямо нивото от 2013 година. Докато Русия отбелязва някакви успехи, включително развитието на млечната и местната промишленост, забраната за внос на храни повиши цените, струвайки на потребителите 445 милиарда рубли или 4,1 милиарда долара годишно, според проучване от 2019 година, публикувано в Russian Journal of the New Economic Association. Надеждите са Китай да стане големият руски търговски партньор. Пекин може да замени САЩ и Европа като доставчик на много стоки, но това може да означава застрашаване на и без това натоварените търговски отношения с Запада. Китай също не произвежда някои от чиповете и други технологични продукти, от които Русия се нуждае. Според базата данни Contrade на ООН, вносът на руски стоки възлиза на 247 милиарда долара през 2019 година. Последната година не е променена от пандемията на COVID-19. Моторните превозни средства на Русия с обща търговска стойност 23,4 милиарда долара, докато промишлените машини, електрическите машини и уреди оформят така наречено до топ 3 на вноса. След поевтиняването на рублата в резултат на западните санкции, вносните потребителски стоки може би ще станат недостъпни за много руснаци, ако изобщо са налични. Няколко световни играчи, като Apple и Nike, например, спряха продажбите на продукти в Русия, поне чрез собствените си канали, ограничавайки достъпа до някои от най-популярните маркови стоки в света за руските потребители. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева спрява съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!